разказахме си мненията относно най-вече това, което е постижимо в един такъв кратък етап на управление на служебно правителство. Да се дигитализира до някъде системата, по която се придобива специалност. Най-лесно казано, кандидатстването, за да си намериш място за специализация. Защото до сега нещата бяха: ти си завършил лекар, искаш някъде да специализираш, почваш да се ровиш по резитата на всяка община по-отделно, да търсиш дали някой е така бил добър да си подаде място, че иска да вземе специализанти. Да обяви. Ние искаме всичко това да стане в една голяма платформа, където може да се подават документи, да може да се следи къде се отпускат места, какви са условията на тези места, нали, какво предлагат тези бази, и направо да си подаваш всички документи там, а не да трябва да ходиш по болниците с едни листа и да не знаеш на кой да ги оставиш и дали въобще ще те вземат и така нататък. Тъй, че това беше основното нещо, което правихме. И те с информационно обслужване имат вече проект на такъв сайт, което е чудесно.